Техномаркет представя в звукови четки Philips Sonicare Prestige технология Sense IQ за 100% персонализирана грижа. Технологията улавя начина на миене и адаптира интензитета за максимална ефективност. Винаги има начин да мием зъбите си по-добре. Купете звукови четки Philips Sonicare сега на топ цени и на изплащане без оскъпяване. Сините косъмчета вече са бели. Време е за нов накрайник от Техномаркет.